Ей сега Лилави от отбор с индивидуални спускания да покаже най-добрите си завой. Да видим дали имат облегчаване, забиване на щека. Айде следващия, отдолу нагоре. О, малко ротация виждаме, има облегчаване, но няма забиване на щека. Къси завойчета, добре, виждаме следващия. Айде! Побързи чека, малко тежестта е назад. За щеката да не говориме. Добре, но е атрактивен, има 5 точки за атрактивност. Изпуснахме паметта, забиваме щека, добре. Става. И последния скьор. Много добра техника. Страхотно. Айде, Тоше. Да видим. Тошко бил похвален с високо отличие в сноуборда. Добре, къси завойчета. Страхотно. О, скокче. Колко терена. Айде, Йоана. Бъдещия инструктор на атмосфера. Пуски по сноуборд. Добре. Продължаваме със следващия. Благо. Редовен участник в заниманията по сноуборд. И накрая Алек, който днеска му е за първи ден през тази зима. Ай, края да иде се появи той да вкара малко цвят в нашите групи. Иха! Браво на оранжевия отбор, на Лилави от отбора, леле.